гледали сте Baby Reindeer? Ние с го гледахме и ни отне, може би, близо половин година, за да седем и да го обсъдим. Приятно гледане. Стоя на мисля, че вече поне половин година не сме записвали само двамата. Mm. Ние преди, мисля, че основно записахме само двамата, yeah. през uh, последните няколко години почнахме все да повече и повече гости, пък различни серии, пък неща, пък uh, диалозите на Платон, прочее. То Ту тук постоянно сме с някакви хора, което е супер, но нека си не може да не си разкажем тук <съща> с тебе, <съща> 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 <Аз няма съща> да си да, кажеме приказката. Даже не знам какво ще си говорим сега двамата. Няма гост никаква идея. няма съдържание. Тук сме си говорещи глави. Не, всъщност, то, а, ние всъщност, ние с бяхме започнали да правим едно такова начинание, да се опитваме да правим, то си казано, анализ, но по-скоро mm -hmm. някакви размисли страстни по, а, по книги, а, по сериали, по филми и прочее, Нали, бяхме правили за дупката, mm -hmm. който беше много хубав филм, между другото. Опенхаймер. Uh, за Опенхаймер и проче. В смисъл, опитахме се да, да, подходим към някои такива произведения. Може би те го обособиме в серия. Да, за, тога За да искаме да правим повече от тях, да. Uh, както и да е, ние всъщност горе от поне половин година си говориме, че трябва да направим. Uh, горе от както излезе, всъщност, знам дали половин година. Да. Uh, че искаме да направим епизод за Baby Reindeer. Бейби mm. Baby Reindeer, който. Uh, Сериал. Uh, е сериал по Netflix. Uh, сега не знам за тези от вас, с които не сте запознати, uh, сериал по Netflix. Uh, който е много особено, мен ми направи много специфично впечатление. И сега, нали, още от сега ще кажа: нали, тук ще има много спойлери, uh, практически целият сериал ще ви сполнеме в момента. Така че, гордо, в момента е момента, в който можете да го изгледате, препоръчвам да го изгледате, между гото, защото е uh, дори като естество да не ви е супер интересен, а, според мен е като специфика, мисъл, като, като тип сериала е нещо, което аз никъде не съм гледал другаде. И сега ще ви разкажа съвсем накратко какво представлява, преди да почнем с състояние да, да, да го проговаряме. Съвсем накратко има а, а, един печага, който а, не ти като гледаш, нали? някакъв Съвсем нормален млад мъж, който прави някакви неща, работи в бар, изглежда там, че дават се там някакви начинки, че той е а, и нещо като актьор, или поне се е занимавал с нещо такова. А, и съответно, идва в бара, където той работи, една дама, която така просто той проявява някаква нали, неточна симпатия, по-скоро някакъв жест към нея, като и купува една бира, докато тя е при него. И нали, случва се някакво такова много непринудено нещо, тя е много впечатлена, изглежда много очарована цялата, цялата ситуация. И лека по те нещата почват да стават щупени. В смисъл тя започва да идва и на следващия ден, и на следващия ден, и на следващия ден. съответно тя започва да изисква повече и повече от неговото време. И тя се държи малко така по-странно, по-особено. И първоначално той е така, о, тук нали, получавам внимание, нали, някой идва и нали, там интересува се от мен. По-скоро е положителен прочит, но от много рязко по някое време това почва да става гадно. Нали, поради серия причини. Първо, защото тя е, е, изглежда, че е една малко по жена, което нали, съответно е малко по-дразнеща, не нали, си е малко по-неприятен тон, нали, каза някакви странни неща и съответно нали, по начина по който той преценява не е задължително най-интересният събеседник, който той трябва да има около себе си. Поне по този начин се усеща в сериала. И полека-полека по лека, нещата стават още по-зле. Тя започва повече и повече да натиска да е в неговото ежедневие. Тя започва дори да му пише смс, взима му телефона по едно време, почва да му пише смс. Има нон-стоп, смисъл в 3 сутринта по няколко стоти смс. Просто е и, и съответно човека вече почва да е малко така нали, да притеснен. Нали, почва да му става вече доста да некомфортно, защото му изема от, а, а, нали, от личното пространство. И нали, тогава вече е момента, в който тя и фактически започва да му взима от личното пространство. Не, започва се, не, тя буквално да го столква, да се интересува с къде, кого се е опитва се нали, да а, го наблюдава, нали, докато той прави неща и така нататък. И той лека по лека се опитва да я отбие по някакъв начин. Смисъл, опитва се там с различни тактики, лъжи, действия и така нататък. Някои от които, нали, без да влизаме в супер нова специфика, даже да се, бих казал, брутално неетични и гадни. И по някое време а, цялото това нещо е, е, ескалира супер много, то в крайна сметка започва да влияе много сериозно на живота му, а, той а, бих казал започва да бива много определен от тази динамика, от този негов а, столкър, а, то как казваме столкър на български? Преследвач да рече, след... някой той, който осъществява турмоз нали, върху него. И да, тя си го турмози в този смисъл. И а, нали, започва целият му живот. Просто да се чупи вследствие на това нещо, което се получава. И най-накрая цялото нещо кулминира в това, че. А, той е, търси и полицията, нали, така че да може да се разреши е този така проблем. Почваше филма, не почваше ли с е, точно той отива пред полицията и се опитва да докладва наличието е на сексуален тормоз по отношение на него и те го питат за какво и той като разказва изглежда нелепо всъщност това, което казва. Точно, той е на и да, да, Именно, и връща обратно. Да... Е... Точно, да, някаква класическа наративна структура, нали, където да. след това нали, показват нали, всъщност какво се е случило да стори софар. и той е, нали, и семейството му е намесено в цялото нещо и така нататък. И той е, нали, бе като цяло някакъв много голям ужас. А, но всъщност този ужас даже не е само там. А, да сега ще проговорим малко. Има и серия други предпоставки, които а, нали, не е като кажеш, нали, ето го само добрия човек, нали, където някой го турмози нали, и злия турмозъщ, нали, който го съсипва. Те имат много нюанси сила в рамките на цялата история. Нали, в yeah. И контекста, който той има, и съответно, който тя има, и е много щупано и много гадно. А ще yeah. влеземе в това нещо, просто за да го имате като представа цялото нещо, как, mm. а, как изглежда. И сега, чуя се откъде да го прехванаме, защото това е сложна mm. работа. А, тук е един много важен елемент, между това, който не споменахме. Защо го прави това толкова е специален това сериал според мен, а не знам дали според тебе същото, mm. е, че а, този сериал е, както е там Стария лав, по истински случай. Но не само по истински случаи, а съответно един от участниците в този истински случай, съответния, съответния мъж, който бива тормозен, той съответно също е и ам, човек, който е направил сериала и той играе в серела. Той играе себе си в тези случаи, които му се случи. Той в някакъв. Ам, в, в някакъв смисъл реинактва, не знам как да го опишем. Игра, да, Игра да, обаче, повтаряйки се. Прииграва да. го нали, в някакъв да. смисъл. А, това, което него му се е случило, нали, тази травматична случка и всичките тия неща, той го играе да. на ново. Не, нещо повече. Ако си спомнеш на едно от представленията, които той иначе играеше пред публика, нали, стендъп. комедия. Мисля, че беше точно такова. Стендъп комедия. Комедия, беше. комедия, нали? Той играеше себе си трети път. Точно. така. Нали, да. нали, играйки себе си като герой в сериала, той играеше себе си. Тоест, нали, тоест три пъти да играеше себе си едновременно. Така че има го това за играване с да. нали, това, ренактване, тоест някакси. Та е тавтология mm -hmm. на, на образа. Така че има и то доста. така, Даже това беше един от най-успешните му опити mm -hmm. да ангажира публиката, нали? играйки трети път себе си. С да. което ли, всъщност ние получихме едно усещане, че ние сме публиката два да. пъти. Веднъж пред екрана и е втори път там, където той играе трети път себе си. Да. Така че имаше едно заиграване. Това с двойници и тройници, в реално. На... Беше много странно това, особено с да. публиката. Между другото, мисля, да. че то това е едно от нещата, което пък е излязло в YouTube в последствие, което го е направило частично известен съответния mm -hmm. mm -hmm. Аз викам да го почнем наистина от... от някъде. А, от, от, <laughs> някъде са. А, първо на мен е на цяло нали, най-дебелото нещо. Това нещо е как подява... Мисля, представете си случая, в който вие се, примерно, карате с някакъв близок човек. Нали? Съответно, то става толкова грозно и толкова гадно и така нататък, че единственото логично нещо, което да направите е, ще направя сериал в Netflix по темата. В смисъл, не че нещо, но това самия факт, нали, че някой си го е помислил по този начин, според мен е уникално. Mm. Мисля, първо за мен е уникално гадно, но, но, но на, на втори прочит е нещо, което според мен е и нередно. В смисъл, просто по начинът, по който аз го интерпретирам. Да, защо не е редно? Не е ли това просто една терапия? Нали, hmm. от която можеш да изкараш някой лев? Аз това се чух дали може изобщо да бъде класифициран като терапевт, защото нали, един е че нали, посредством споделяне на тия неща, които са ти се случили, теоретично ти можеш да получиш. Не, ти си споделил и даже не си споделил само послуждаш. с терапевта, с, с целия свят защото ако беше терапевта, трябваше да се плащаш Да, а тук на него са платили Това даже да наче, това е всъщност е като хипи а, а, ама, ама не е толкова голям Да, не е като големи хипи а, а, да. А, но, но да, мисля, мога да си представя варианта, в който това е някакъв метод на справяне, някакъв инструмент с който нали, да, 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 да излезе това изцяло от Обаче, другия момент е, че ти рано го отваряш и цяло това нещо за интерпретации, като тези, които сега почваме да правим, и съответно за някаква критика и преценка от хора върху твоите действия, върху твоите реакции и така нататък на, на тази ситуация. И съответно, това не е ли също един. Мисъл, дори за човека, който го е направил това, не е ли също някъде те бърка в раната допълнително? Да извади отново наяви тия гадости, които са се случили на тебе да. през всички. Да. Еми, според мен има два начина, нали? освен чисто терапевтичния ефект, т.е. някаква форма на рефлексия, такава, която е естетизирана mm. и ти помага да живееш с това нали, травматично свое минало, изживявайки mm -hmm. го по нов начин, но все пак пред камера, т.е. в една по-безопасна ситуация. Нали? Това е някаква форма на, ако щеш, нали, терапия през драма, нали? т.е. разиграваш нали? Така психодрама, е. да Да, mm. Разиграваш тая ситуация, така че да видиш. По различен начин, може би, даже ако изиграеш вътре в самата игра, още веднъж, както си говорихме три пъти, някакси хем си вътре, хем си отвън. От нали. Играйки себе си, вече не си себе си. Може да погледнеш върху себе си по един различен начин. Така че със сигурност тази саморефлексивност на филма има терапевтичен mm -hmm. ефект и е окей. Въпросът е дали това наистина трябва да стане публично и нали, да се превърне в нали, хит. Защото не знам колко е гледаемостта на този сериал, но да доста. Това е всъщност един голям проблем. Нали? Дали до каква степен тая масово му помага в терапевтичния ефект? А и другото е, че, мисъл, в крайна сметка, нали, способността на нещо да има терапевтичен ефект, тук може би е редно нали, да кажат някои наши зрители, които се занимават с това нещо, ние тук правим някакви догадки, е все пак способността ти да споделяш ти неща в някаква относително а, спокойна и безопасна среда. Нали, дали ще е с терапевта ти, който нали, няма да кажем ти си страшната пак, нали, в смисъл самоубийства, нали, или съответно да го споделиш с приятели, или да споделиш в някаква. Е, както казахме, Психодрама, на ти си пак с някаква друга група хора, където на нали, целта е не да те съдят. Mm. Докато тук това не е факт. Мисля, тук абсолютно ще те съдят. Ами, това възможно, предвид факта, нали, не, не познавам, така, как да кажа, лично човека, който играе себе си като актьор, нали, но героя, поне в образа, който е изграден, той обича да го съдят. Нали, той има един такъв мазохистичен компонент в своята идентичност, който със сигурност би му. На който би му харесало да чете хейт коментари в а, нали, интернет uh -huh. относно собствената му игра, нали, играйки себе си. Тоест, според мен, това е част от неговата естетическа наслада. Uh -huh. нали, тоест, това щупване, за което ти каза, и което се вижда през целия филм навсякъде. Нали, в смисъл, че се чудиш на какво ни му е наред на този човек, то в един момент започва се чудиш какво му е наред на този uh -huh. човек, така че изглежда напълно нормален. Нали, всъщност има нещо голямо, щупено или много малки неща, много щупени, защото а, той нали, ако беше твърд и ясен в отхвърлянето, на много места, нали, целият сюжет ще е да прекъсне. Mm -hmm. Но той иска да бъде турмозен в някаква степен. Нали, okay, съзнателно, да. подсъзнателно, сега няма да навлизаме, да но той желая, .е. той има в себе си това желание да бъде жертва, нали, защото той е бил жертва поради някакви травматични събития в живота си. Така че да бъде жертва на коментарите на хората, които гледат mm -hmm. неговия филм е част от неговия герой. Т.е. той героя, който живял преди филма, ще живее и след филма, точно четейки тези коментари, нали, които го хейтват. Т.е. този рис, за който ти говориш, mm -hmm. според мен той е желан и е добре дошъл за него. Той е част от неговата идентичност. Т.е. той изгражда една такава транс идентичност, която започва преди филма, минава през филма, нали, през някакви ретроактивни съживявания на, може би, сюжетни спомени и продължава след филма. И според мен е напълно, как да кажа, последователно това, което mm -hmm. прави. Тоест, аз не виждам от негова гледна точка някакъв проблем за това, че ще го хейтът и не е в спокойна среда, така да се каже, разиграна рефлексията, от която той има в някаква степен нужда. Но да, но тогава просто не казваме, че това, което прави, има някаква терапевтична стойност за, за него или, или някаква стойност за него по смисъла на това, че ще а, бъде освободен от някаква тежест. По-скоро той продължава да преповтаря нали, неговите, а, на неговите начини на взаимодействие с света, където той отново е жертвата и той основно извлича каквото там извлича да. от такъв тип доста гадни ситуации. В някакъв степен е и с това. Нали, да. Нещо повече. Нали, той отива. Кой прави секс, така да каже, между двамата? Той е човека, който инициира секса с човек, който го тормози, искайки от него секс. Нали, в крайна uh -huh. сметка на една сцена, където той наблюдава. Uh -huh. В и момент се обръщат ролите. Тоест, нали, а, при него има тази игра на роли, нали, всъщност на, на жертва и на хищника, да го наречем, или проче, се обръщат. И той не е за мен. Тоест, това е оплакването му към полицията, изглежда толкова нелепо. Нали. Да. Защото той не знае от кой да се оплаче. от себе си или изобщо. Той няма представа какво прави в полицията. Иска да се оплаче, Майхем не иска. А не, между... Чупеност, реално е доста. Точно, а, това е интересно, ще го кажа, защото примерно, а, по начина, по който пиемо прави оплакването, защото той така го изиграва, нали? той изглежда, че изглежда почти немотивирано. той mm -hmm. просто е, ти ви каза, ми тук това се случи. Нали? Смисъл, то не си няма. Нали, тук... Yeah. Не дава никакъв вид, че това е. Мисля, трябва все пак по някакъв начин да дадеш вид, че тук се е случило нещо ужасно. Yeah. А, а, той. Точно така. Той даже в някаква степен мога да каже, че и се хвали но по един много странен начин, нали? минимизиран начин, но, а, но за мен, нали, а, как да кажа, а, той не, не изживява себе си като болен, който се нуждае от терапия, съгласен съм с теб. така че терапевтичният ефект е само на повърхността, защото <съща> е, продължава да си играе. Това, <сък> нали, което му носи някакво сексуално удоволствие в тази щупена сексуална фантазия, в която нали, някакси се случват ъ, на събитията, а, нали, те не са еднозначни. Точно заради това не мога да ги докладваш нали, пред полицията, защото те са нали, нито едното, нито другото. Нали. <сък> и в този смисъл казва, добре, защо да нали не експериментирам с тази моя щупена сексуалност и в един сериал? какво толкова и после да видим какво ще казват другите. И така че той продължава и в този смисъл, според мен е доста последователно. Не, не бих а, казал, е, това не може да е същия човек. Той е дето е а, бил прототипа на героя, mm -hmm. който е изиграл себе си във филма. Тук може би все пак е редно да, предвид, че говорим за поведението нали, на, на героя, все пак да адресираме нали, част от поне заявеното mm -hmm. обяснение, защо пък той така се държи. А, нали, защото това е нали, структурата, наративната структура, която е сериала, все пак по някое време ни отвежда, нали, към миналото на, а, mm -hmm. на главния герой. А, където всъщност описват, нали, то е доста гадна работа отново, нали, то е а, а, такъв а, млад стендап актьор, а, и, съответно той също е в някакво училище там за актьорско майсторство, между време научи и така нататък, а, запознава се с някакъв а, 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 продуцент, нещо такова, нали, в а, Дъблин, там на, мисля, че беше Едно от тия големите фестивали, където на много различни места се случват различни неща и той съответно е в един от тия пъбове, където прави стендъп, един гай го забелязва, нали, съответно такъв човек с възможности, а, съответно а, дава, му, а, дава му обратна връзка, че той всъщност е много добър, много специален и така нататък. след това нали малко нали, привлича го, след това го изоставя нали, частично и след това отново го казва... А, така, нали, той Много умело беше направено на също това. Но в крайна сметка а, това, което се случва, е той успява да го привлече така, че той да отиде от тях след известно време, нали, ако трябва да съкратим историята. А, и това, което се случва е да нали, младо момче, което нали, се опитва нали, да си намери пъти в, в, в тая кариера, нали, бива а, практически Другирано и изнасилено от, от този продуцент което е брутално. Между другото, също е направено много гадно. Mm. Знам, че не ви го продавам и не ми е това целта, но наистина е направено гадно и интер... интересно гадно направено. А, което е, наскоро си говорихме mm -hmm. точно за красота, естетика и антиестетика и така нататък. Много, много любопитно направено. И реално това, което ти показва а, тая поредност от сцени, където се случва това нещо, е, че ти имаш... Първо, очевидно, има някаква там а, несигурност и той много се влияе от мнението на другите, така че не, той да му се валидира пред това, че е с този човек еди къде си. То, аз не мога да преценя колко те очаква от това нещо да случи. Какво ще прави там в апартамента на този процент с него? Малко странна работа. Като ментор го. Малко има древногръцки елемент, но доста щупен. Да. Доста щупен, да. И съответно момента в който нали, той в крайна сметка се... Чувства абсолютно използван, нали, защото той е дрогиран, изнасилен и то по доста гадна, гадна а, схема. схема. Да. А, рано това е част от нещо, което се слага в старява, като, като едва ли не като някакъв флаг. Архитравмата. Да, че това е тази травма, която всъщност се обезпечива това поведение, което виждаме в момента. Което аз, между другото, не съм сигурен, че е така. Hmm. В смисъл, да, да, не, не, не мога да. Мисъл, може да е свързано с това нещо, но, но не мога да, да кажа, че ето, нали, ето тук слагаме а, една бележка и е това. Не. Защото пък с това нещо виждаме и контекст за неговите родители. Където също и там има някаква допълнителна патология, която не е а, супер добре обработена. И ходи разбери, защо този човек е този човек, нали? то както за всеки един от нас. Ами, според мен, цел, целта на филма не е да обясни. Нали? М -м -м. Реално това е силата му до някаква степен. Нали? Той ти показва нещо, което в някаква степен. Uh, не само е необяснимо, но и не изисква обяснение. Mm -hmm. Тоест, uh, ако имаш uh, психоаналитичен компонент, той със сигурност би предложил различни разкази за това какво и защо се е случило. Докато тези сексуални така, щупвания и парчета от живота на, на главния герой, реално стоят непрекъснато в един а, така. А, хаос, който той не е нужно да... не се нуждае от подреждането му. Mm. Нали, дори когато е направил филм за тях, пак не ги е подредил. Нали, той ги е оставил mm. на, в насипно състояние, буквално нахвърляни един враз друг. Mm. А, и това е според мен част от голямата сила на този филм, че той не налага определен наратив. Няма разказ, няма обяснение, няма някакси... Има много възможни, но като че ли те не са достатъчни, те са начупени не случайно и са, самата фабула е нали, така нарязана. А, а, и в този смисъл голяма част от силата на този филм е точно това, че той е на парчета. Нали, той без общо обяснение. Някакси. Той е просто един фърлен скандал. Като в някаква степен казва, че това е нашия живот. Uh -huh. Не ми обяснявайте, че всъщност ако отидете нали, в детството и видите там отношението uh -huh. с майката и бащата, всичко ще стане ясно и ще се нареди. Нали, всъщност нещата са много по щупени на много повече места и няма, няма смисъл да ги обясняваме. Аз не съм сигурен, че това е изцяло по този начин. По-скоро, тук е една моя интерпретация, която е свързана с нали, това неговото поведение, нали, защото той е жертва във всички неща, които му се случват. Нали, той по никой е, той постоянно е жертва. Да, да, но, но съответно, с да. И, и Това не е как да сме и, с, сигурни, но, но по-скоро това казвам казвам в контекста да. на това, че той е жертва и съответно, бидейки жертва, той просто губи всякаква, всякаква деятелност покрай нещата, които му се случват. И знаеш, той бидейки жертвата и съответно, що ме е бил и преди жертвата, той съответно просто М -м, да, няма какво няма, няма да направи. То просто все така му се случват все на неща. Точно за това, защото жертвата не може да разкаже за себе си. Нали, той mm. не може. Той може да изиграе собствената си съдба на жертва, но не може да разкаже за нея. Не може да обедини случващото се в един разказ, защото всъщност това, той е деятел, който на теб ти липсва наистина, защото нали, някакси, той наистина може да пресече. Ако кажа, и това може би е характерно за всеки случай на, на такъв сексуален тормоз. Може mm. би е имало някъде някакъв момент, в който този, който е бил тормозен, не може да сложи точка на всичко и да прекрати тормоза. Yeah. Но той не го е направил. Въпросът е защо не го е направил. Това е малко като та жена изглежда красива и нали, най-вероятно, защото е без маска, иска да я изнасиля, значи тя е виновна. Нали? Аз се mm. изнасилих, ама тя беше без маска. Нали, в смисъл, без маска, разбира нали, Фередже. тоест, е, нали? той си го търси. Нали? обикновено жертвата, нали? много често има mm -hmm. такива обяснения, че тя си го търси по един или друг начин. Нали, всъщност mm -hmm. провокатора mm -hmm. е тя. А пък той е нали? жертвата, той е агресора, който е нали? в някаква степен. Това ще го, тази игра има и тук. В нали? mm -hmm. крайна сметка той, е пров... той черпи сбира. Миния Ми е черпи сбира, бе. Mm -hmm. Какви сте жестове, дето и правиш. Нали? Mm -hmm. ти я провокираш. След това тя вече влиза в режим, след това правиш някакъв друг допълнителен такъв жест. Защо обръщаш внимание? Защо mm -hmm. отиваш? Той след тая част е дятел. И изведнъж след това кажеш, аз не исках. <съпът> Мене, изведнъж аз а, нали, излиза извън контрола, не аз до тук, ама ни го казваш до край. Тоест, нали, това колебание всъщност създава липс на един субект. Субектът е най-вече най за мен най-важният субект. Субект, който може да разкаже за себе си, т.е. който може да гради наратив. То от това се е отказал. Затова ти казвам, <съпт> че всичко е на парчета според мен, и няма обяснение. Защото истинският субект нали, ще фане властта върху наратива и ще разкаже какво се е случило реално. И да, и ще прояви някаква воля. другото, това също се вижда и в а, а, другите му взаимодействия с, е, нали той ходи на срещи, а, където са срещи с, а, не си спомням. Да, други жени и мъже. Ми, те ми, те също са транссексуални. Да. повечето. Имаше ли, ли бе? Да. Ми, да. Ясно спомнят, всички ли Да. Да, и аз не спомням всички. Ще, ще извържа. Но, но отново там също играе, че не знае точно какво иска и някакси, а, той, в добрия случай, в момента в който взима решение и някаква воля, като избягва, да. е, той също това прави, което е много, много любопитно поведение. А, Те, е, много типично. <laughs> да. не, много хората бягат, когато имат проблеми. Защото ако нали, ти а, имаш в крайна сметка някаква агентурност в, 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 това, което правиш, нали, все пак трябва да вземаш някакво решение. Кажеш да, не и така нататък, искам, не искам и така нататък. А той много умело почти никъде не го прави. Ти си с приятел, като си също, да. който е наистина трансгендер вече. Да. Да, да, което беше също много, много любопитно. Ами да, мисля, тая тази нерешимост всъщност отваря, как да кажа, всеки момент от сериала, според мен. Защото, mm -hmm. нали, ако имаш един човек, нали, героя, нали, нямаме герой, така да скажу, нямаме и антигерой. Защото mm -hmm. просто нямаме човек, който да хване, така да се каже, сюжета в шепите и да каже, е, насам вървим или насам, или най-накрая да каже, сега всичко това беше така, защото беше е така. Да mm -hmm. ни нали, някакси през цялото време имаме нали, липса на герой. Uh -huh. uh, и тази липса на герой създава една така неудовлетвореност, ама Дай ми още малко, какво ще се случи. Дай най накрая какво се случва. Почката като някакъв наблюдател беше в част. В собствения си живот. Да. На, на наблюдател на собствения си игра иначе пък. Да. Не, това е. Тая саморефлексивна перверзия, която според мен да. е не терапия, а удоволствие. Mm. Включително някаква естетическа част има в това удоволствие. Ти като казваш uh, за това. Um... Нали, съответно, тук, Какво в крайна сметка се е случва, Нали? Ти да можеш да направиш един разказ за това, което mm -hmm. а, а, е живота ти. Ето в крайна сметка той прави филм. Той не само прави разказ, той прави цял шибан филм. Да, да. Ама този филм, а, мен това, което... Нали, от, от, от момента, в който не нали, разбрах каква е схемата ни, нали, това, че това е истинска история, съответно той самия го играе това нещо. Първото нещо, което ми изкача да приема, то... Това... На никой един от нас животите ни, дори да имаме някакви супер интересни неща, които да случват, просто не, не, стоят в такъв наратив. Намек той, като трябва да направи този филм, им, им, има всички тия истории. Той да кажем, може да си ги описва много детайлно, включая тия смс-ите на тази марта и така нататък. Може да има много информация, до която има достъп. Ма как го правиш в наратив? Защото ти в крайна сметка, като го вкараш в някакъв наратив, ти налагаш някаква структура, която преди това <съм> не е имало там. В смисъл, Живот ти не е книга. Най-вероятно, серия от тия взаимодействия са били, може би, много по-тъпи от това, което се е случило. Нали? И той трябва да ги доизиграе, да станат за, за екрана. Тоест, това дали съвпада с това, което ти си представяш, че всъщност той не разказва а, истината. Това, което ние виждаме, по-скоро е вече някакъв продукт, който е. Не е по истинска история, а по-скоро е по вдъхновено тази истинска история. Да. Еми, според мен, това е неговия начин да вземе властта. Това, което ти казах, че изглежда не прави, uh -huh. не взимайки решение това, което ти каза, така ми струва на мен, разбира се, uh -huh. а, в целия филм той не е героя. Ами, наблюдател на, на себе си като възможен герой, който не става такъв. Никога не взима властта и да обясни какво uh -huh. се случва или да каже какво ще се случи, да каже не, това няма да се случи uh -huh. и така нататък. Но всъщност това е на второ ниво, да вече герой не е герой, става режисьор, той снадва, така да се каже, без да ги подрежда в наратив, не бих казал, нали, той не, не, властта не е през наратива, а е през режисурът. Uh -huh. Подрежда някакви неща и ги пуска като епизоди. Uh -huh. Това вече е власт. Uh -huh. И това го прави той, но не като герой, забележи, а като режисьор, нали, сценарист. Какъвто, нали, вече uh -huh. Неговото участие е на мета ниво. Т.е. контрол, който той осъществява върху това, което се е случило с него... Uh -huh се управлява през една друга роля, mm -hmm. която е, не участва, нали, тя е невидима в самия... Точно е, че е невидима, между да. ме, че е но това е силата да. на този власт. Да. Нали, ето неговата власт е скрита, тя е отвъд кадъра, зад кадъра е, mm -hmm. защото той има контрол върху целия сериал. Не знам доколко е вярно това, ли, всъщност. дали той сам го е изцяло а, подредил по този начин, нали, не сюжета, кадрите, да се вика, виде, видеата, а, но да приемем, че е имал голяма Доза контрол, може би. А, този... контрол трябва да е все пак при него до някаква степен. Да, нали, този контрол е в абсолютен антагонизъм с поведението му вътре в като mm -hmm. герой сериала. Така че според мен той а, трансцедира а, самия м сюжет е силно казано, но все пак ай да го наречем, сюжет, нали, като изкарва властта на такова място, че не можеш да я видиш. Но той упражнява. Mm -hmm. И това е част и от терапията, ако приемем, че има такава, и от естетическото удоволствие, mm -hmm. което изпитва, нали, което със според мен със сигурност го има. Така че в този смисъл наистина mm. си прав, че това не е истинската история. Няма истинска история. В момента, в който имаш кадри, които са слепени един до друг, в момента, в който си в някакъв филм, ти си извън реалността. Тоест mm. .е. със сигурност това не се е случило. Няма такова нещо по действителен случай. Mm -hmm. Действителният случай е твърде разнообразен, зависи от това гледна точка, го гледаш. Тук има една такава неутрална гледна точка, в крайна сметка. Кой гледа филма? Кой го, mm -hmm. кой от очи-очи гледаме реално това, което се случва. А, разбира се, че това е този човек на власт, този е дублиран mm -hmm. герой, който играе себе си и който осъществява власт върху това, което ние виждаме. Така че няма действителен случай и наистина това не се е случило mm -hmm. в някаква степен. То в такъв случай ти нямаш и. И един, а, един, един човек. Идеята ми е, че имаш оригиналния човек, на който са се слушали и тези неща. Имаш изиграния човек, който ти е на, на, на екрана, М -м -м -м. където нали, няма как да няма разлики, поради и тази структура, и съответно, и цялото нещо, което е програмирано да направи така нататък. Това са ти различни, различни персонажи, да. но допълнително имаш и третия персонаж, който ти е нали, човека зад-кадър който съответно е текущия, а, текущия аз, нали, с да. който той бореви като интересно дали този последния и първия се препокриват. Не разбирам. Не, няма, то никога няма един и същ. Живот има да. много интересна философия на киното, нали, особено на критиката на киното и нали, това М. как киното въздейства върху Uh, този, който, зрителя, който го гледа, наблюдателя, нали, как го увлича и всъщност осъществява тотална власт върху него. Mm. Има огромен контрол, нали. Лично аз го усещам в момента, в който трябва да изгледам подобен сериал, нали, с толкова епизоди, нали. Как, нали това не е просто дрога, това е власт, паракселанска, yeah. огромна власт yeah. на екрана. Нали, в смисъл, те го правят по такъв начин, че нали, наистина губиш себе си. Няма, mm. няма, ти си зрител точка. А, така че се изчерпваш тази роля и ти нямаш никакъв контрол върху случващото. Mm -hmm. Така че се абсолютно под въздействието на този, който упражнява властта в този момент. Това е една от чистите форми на власт. И всъщност има в философията на Киното има много автори, изключително много, които. Търсят начини да критикуват как да извадят, как да създадат протест, как да, да те извадят от филма. Mm -hmm. Така че включително с различни кино а, подходи, все нали, пак да ти кажа, чакай малко, това не е толкова не е вярно. Нали, Примерно някой минава, както ние можем си говорим тук, и някой да мине да ми оправи микрофона и да замине. Нали, никой не го забележи, но това е някаква критика. Нали. Чакай малко, не го вземай толкова насериозно. Излез mm -hmm. малко от филма. Има много такива подходи да не влизаме в това, но, но в този филм, нали, ние трябва да осъзнаем всъщност, че наистина, ние сме под властта на този, който играе себе си, като безволеви т.е. като не на власт. Uh -huh. Това е пак част от тази двузначност, която той играе през цялото време, но на друга степен. Той играе човека, който не може да каже и не казва нито не и да, едновременно с това играе, но вече на, на по-различно ниво, човека, който няма никаква власт, но и всъщност упражнява пълната власт върху uh -huh. нас. Така че това нещо го има и се играе с него много сериозно. Едното е съзнателно и го виждаш, другото го усещаш като зрител. А, така че той разказва един разказ, който със сигурност не е това, което се е случило и каса един човек, който със сигурност не е той самия. Нали? Mm -hmm. Но той е там. Нали? Макар и не видим, той е зад кадъра по някакъв начин и ни въздейства. Тоест .е. ние сме жертвата. <laughs> в този момент. Докато гледаме него като жертва. Нали? Която обаче не е съвсем ясно, дали е жертва. Да, да сте интересен прочет. Браво, според тебе той Конкретно той, не, не ние като идентифицираме тия различни образи, тия три образа, той с какво според тебе се идентифицира? Той, той за него е тази първоначална жертва, която е, която е била в рамките на тези истории, които са описани в сериала, а той е всъщност актьора, който е способен да направи това нещо или той е този контролер, който в момента може да, нали, да нареди цялото нещо или някаква синтеза от тези ами. неща. Той е между тях някакси. В смисъл, за него, според мен, тази трансгресивност на собствената му идентичност или собственото му аз-хай, защото той не търси идентичност. Е усещането за власт, което му дава, как да кажа, удовлетворение от това, което прави. Така, си мисля, разбира се, това е някакъв псевдопсихоаналитичен да, букшит, да, да. приказ, нали, интерпретационен анализ. Да, да. Но, нали, така иначе, Вокът според мен, да, това би било, би могло да бъде усещане за така, някаква, някаква удовлетвореност. Защото той не иска да остане в то е една полза, но най-комфортно най може би все пак се чувства в този невидим режисьор, който подрежда нещата така ми се струва. Mm -hmm. а, а, плюс това, той е продуцента в някаква степен, той прибира и някакви пари. Той mm -hmm. не знам доколко го е организирал, дали има някой друг зад него, и... но все пак той печели, той си има някакъв комерциален елемент от това нещо. Тоест, mm -hmm. Той има още една позиция, в която, както айде да реферираме към този епизод на големия хипи, той казва, аз съм достатъчно умен, за да печеля пари от тази работа. Нали, от тези тримата, които ги виждате тук, нали, Само участие, има и четвърти. четвъртия, четвърти прави, прави пари. Пари. Нали, .е. това казва, всъщност го има. Нали, това е още една, още една люспа, нали, още едно измерение на властта нали, през парите. Каза, гледайте, гледайте, всичко е. Спете деца, всичко е спокойно. Нали. и плащайте, нали, гледайте, гледайте. Нали. А, така че за мен нали, може да го видим на много места и това не е просто хамелион. нали, това е наистина една множественост, която му предава много голяма плътност. Той просто появява на много места. Mm -hmm. И това го цели. Тая е много значителност, той е има и във филма, но тя е много сбита там. Mm -hmm. Ако останеш там, пак ще го оцениш. Но, но ще изпуснеш нали, айсберга отдолу, нали, който mm -hmm. е всъщност много мощен. Като говорим за айсберга отдолу, е, едно от... Е, ние в началото на разговора почваме да го засягаме за, за нали, каква истинност има в това нещо. И тук са... А, нещо, което аз си мислех е, че хубаво е, нали, то очевидно прави някакви промени, нали, няма как да е наистина точно това по начинът, mm. по който е, нали, поради всичките причини, които поставихме. Ама реално ти като си замислиш така случай на цяло за филми, сериали и така нататък. Ако конкретно това, което е истинска история, което е конкретно човека, който е бил там, го прави, нали, ако точно този формат няма тази заявка за, тази, за това приближение към тази mm. истинност, то тогава нали, топ, като цяло нали, в рамките на киното на... Така нататък. Няма как да има истина да. изобщо. Ами да, особено, но има и предвид, големия проблем е не, че няма реалност. А големия проблем е, когато се твърди, че е реалистично. Uh -huh. нали, Той ще е, е по действителен случай. Uh -huh. А, а това когато... много се е набляга uh -huh. на това нещо. Или пък, когато се твърди, това е Big Brother. Наблюдаваме в реално време това, което се случва с хората. Даре, ама, що включите тази камера, мине е другата. Що е включите сега, а мине след 5 минути. Uh -huh. Да, смисъл, очевидно не е в реално време. Нищо не е в реално време. Реално време е само аз, гледайки нали, този екран. Това е в реално време. Останалото нали, не е в реално време, със сигурност. Нали, да. До и да е пише лайф, нали, сега го излъчваме. Нали, смисъл, дарем, нали, той е композицион. Някой има власт върху това, което аз виждам. Той, .е. той движи очите ми. <съкък> Казва ми <съкък> на къде да гледам, кога да мигна и те нататъка. Кога пускам и реклама и сега мига и отиде до туалетна а, и така нататък. То само самото <сък> кадриране няма може да има... Мина, да, така, че, да. Проблема е когато ти твърди, че е реално. Тоест, когато не го твърди, но когато претендира за реалност, това вече и, и те убеждава сериозно, това нещо, и даже те го убеждава на едно ниво, в което ти не можеш да се съпротивляваш, това е проблем. Нали всички критици на кинокултурата, не точно това се опитва, включително с видеоесетите. Между другото, трябва да кажа, че има и много хубав диссертационен труд, на който написах скоро на рецензия, точно за видеоесетите и критиката на, на подходите във видео за снимането, изобщо изкуството, как видеоесетите, всъщност са част от мрежовите есета, ги нарича още автор най-вероятно ще излезе книгата, но нали, те са част от тази съпротива срещу контрол и властта на киното. Но така или иначе, а, нали, тази претенция за реалност създава някаква плътност. Каже, ей, сега, вече гледах всякакви глупости, обаче това е истина. Uh -huh. нали, и това е много, как да кажа, вече опасна ситуация, в която ти си мислиш, че виждаш истината. А, защото когато някой ти продава истината, нали, ти си плащаш много повече и пак се върнахме на големия хипи. А, не е просто красива, ами е истината. Нали, тук хипи са крислят за Сократ, нали, истината. А, но, но всъщност, а, реално в, а, в този случай, а ти казваш истината не само за себе си, това е големия проблем, с който и с теб сме си говорили. Ти казваш истината и за някой друг, обаче. Mm -hmm. и е... Това е големия вече айсберга. Точно да. Защото тогава, когато говориш само за себе си и играеш нали, така моноспектакъл, какъвто той направи в някаква степен, нали, uh -huh. това изглежда рецитичен жест нали, към самия себе си с някаква, как да кажа, степен на нарцисизъм. А, но а, когато почнеш да, да представяш някой друг, другия, не знам в този случай, каква степен имаме съгласие на, на ловеца, кой е ловеца, не знам, а жената. Доколкото знаем, няма. Няма. Което е, според мен, брутално. А, а има ли смисъл... Някакви претенции, това е другия въпрос. Или Аби... тя останала ситуация на неразличимост. Какво показва не. От това, което. Ам... Жената. След като излезе за сериала, нали, се случиха там серия, интервюта и с нея имаше интервюта и така нататък, mm -hmm. където не да история точно да бъде Тя, защото не беше съгласна с конкретен начин, по който е представена в сериала. То, и в самия сериал също тя не е съгласна с начина, по който нещата се случва. защото mm -hmm. те имат друг и пред полицията и така нататък. Нали, изглежда, че те не са на same page нали, и нещата, точно там според мен се чупат супер много, защото а, той играе ролята в крайна сметка на съдник и на комуникатор Ими, да. на цялото това нещо. Абсолютно, значи всяко видео, нали, всяки видеомонтаж е съдебно решение, М -м. Нали, той който го прави се произнася с присъда. Нали, в този смисъл, наистина, ако е присъдата е спрямо себе си, окей, някаква форма на самокритичност нали, и прочее, но когато тази присъда се отнася до някой друг, mm. нали, ти вече влизаш в не просто някаква власт, ми и правораздавателна власт, т.е. ти mm. раздаваш правосъдие. И в този смисъл аз не знам дали има, и може би има отдел или нещо ще разберат и така нататък, но има много големи, как да кажа, хоризонти за подобни съдебни спорове тука, uh -huh. защото нали, а, даже претенцията, нали, давайки разказа в суров вид, нали, не го сглобяваш. Нали, Кашето аз не, не разказах, не е ясно, виждате, че имаш доста голяма доза късъм критика, и аз ма бях виновен, uh -huh. нали, защото виждате ли колко съм нерещенен, аз се почерпвам. Е. той играе като да, документалист и не? точно така. Ето това е домишка на документалистиката, на претенция за истинност, Нали, това ще ви дадем. Но между другото, документалистиката има своите граници и там където истината е най-силна, не може да го направи. Примерно за Холокост. Mm -hmm. В смисъл, не можеш да направиш документалистика. И обикновено Пестриска има един филм за как умират светулките. гроб на светулки или се казваше, не знам дали си огледал изключително yeah. силен. Значи, категорично смятам, че това е най-добрият филм за, някакси, за това какво прави войната с децата. Hmm. Без да го спопълвам, уникален филм. За съжаление, аз го бях гледал преди 10-12 години по някаква телевизия. От тогава никога не съм чул не съм виждал, има го онлайн, но на парчета, много трудно се гледа и така нататък. А, но това е един филм, наистина, как... На... Какво случва с децата? Как са изоставени, умират буквално от глад деца по време на Втората световна война в Япония. Това нещо е реалност, за която не можеш да направиш документален филм. Hmm. Нещо повече, не можеш да правиш игрален филм. Единственото, mm. което мога да направя е анимация. Mm. И той е анимационен филм, за който говоря. Тази анимация е брутална. За съжаление, тъй като е малко по-дълга, 40-50 минути или повече, няма как да накарам моята дъщеря да я изгледа. Но mm. за мен това е един от най-силните филми, нали, който дава отговор защо не трябва да има война. Така, ако не. успеш да намериш а, а, някакво линкче за него, може да го пуснем за това. Мога брешките, да. да. Филмът е един от най-силните филми. Но това искам да кажа, че документалистика има своите граници. Mm. Тя... И, и точно тогава влиза анимацията, която вече си признава, че това не е реално. Mm -hmm. Но те подканя нали, да разсъждаваш за нещо, което отвъд от това, което може да бъде репрезентирано. Не можеш да го представиш. Има неща, които просто трябва да разсъждаш върху тях. Не да ги забравяш, но да разсъждаваш и да имаш повод за това, но не и да ги представяш, ето това се случи 45-та година. С, с някакви заменки да, да ги представяш, смисъл с нещо, което си ти, да. някакви плейсхолдери. Да, с нещо с което, около което може да разсъждаваш, нали, mm. наистина. И това анимацията е да го постига по-добре, отколкото е игрален филм, документалния, нали, там можеш да снимаш примерно натрупани на отдела или пък коса, нали, mm. но какво е това, нали, това ли се е случило, три тона коса. В hmm. Ерикой си Не нали, Случило се много други неща. Просто това е нещото, което виждаш на картата. И ето ти пак нещо, около което можеш да не може да разсъждаш. Не може да снимаш мъртви хора. Нали, мъртви тела в реално време. Нали, то просто е непоносимо. В един момент нали, емоцията, афекта, ти пречи да разсъждаваш върху тая... hmm. този е факт, това, което се е случило. Тая ситуация вече става непрозрачна за Ти не можеш да разсъждаваш. Виждаш деца, които умират от глад. Сега, между другото, това го има, в, нари, ако някой умира, няма да му помогна, ще го снимат в реално време и ще го стримват. Това е малко <мълнител> нещо, което може да има някаква аналогия с документа... това документалистика. ли. Между <мълнител> другото, в Украина, особено в началото, имаше много голямо количество такива телеграм канали, където буквално това правеха. Снимаха как дрещат и от дронове и прочее, където буквално мятат нари, граната над някакви там момчета, където стоят и правят неща и гледат как им падат на Някакъв такъв ужас. Тоест, И, това нещо тоест, даже, Това не е документалист, защото а? нямаш. Еми, то... защото това е. Ба, е парах се аз Тва... да, документалист. Това да. дава реалността. Това, което се случва в реал... е сега, току-що да. стана това нещо. Обаче, нали, това не ни помага. Това е, е документирана мен. На реалност, но, да. да. Не ни помага. Никакво. Не в един момент аз не мога да ги гледам. Колко ще изглеждаш такива клипове, mm -hmm. и какво точно ще стане като ги изглеждаш? Ще скаеш не на войната. Yeah. Нали, не ни помага, за да формираме онази памет, която ни предпазва да речем от неща, които не трябва mm -hmm. да, да правим. Но да се върнем към тази документалистика тук на, на, на това, което реално се е случва, пак yeah. има травма, пак има някой, който. Кой е обаче, с травмата, нали, кой е жертвата, това остава, нали, това е естетическата част. Това е... Как да кажа, високото ниво на филма, че нали, се създава многозначност. И все пак, нали, т.е. няма окончателна присъда. Нали, нали, няма, има, има такава самокритичност. И все пак, обаче, претендира, че ето, точно защото няма окончателна присъда, аз съм обективен. Нали, точно защото няма окончателна присъда, моята присъда е много по-тежка. И mm -hmm. тя е невидима. Тя е в това, което правя аз като режисьор. Mm -hmm. Така че, отказа от присъда, Всъщност в този филм е най-тежката необжалваема присъда. Mm -hmm. защото няма вход да го обиниш. Той ето ето бе, да, всичките гледни точки. Mm -hmm. Наре, тя казва, аз не съм съгласна, що не съм съгласна. кое не е беше така? Кое не е вярно както кое, да. кое не е така, не е така, така че, а, наистина, интерпретирането на другия, дори в някаква степен на отворена, mm -hmm. на такава структура, която позволява многозначни прегледи и интерпретации, е също упражняване на власт. Колкото mm -hmm. по-мека е, тук и Фуко може да кажем, колкото по-мека е тази власт, то колкото повече варианти има, толкова по-силна е в някаква степен. Mm -hmm. Защото те затваря, в крайна сметка, в точно този сериал, в тези колко епизода, 8 ли бяха. Mm -hmm. Точка. Няма девети епизод. Що не направим девети? Ми не можем. Няма девети епизод. Може би тя ще направи деветия епизод. Еми, айде. Епизод. Това ще е игра. Но пак това ще е нали, големия хипи. Спечелят да. някой лев. Да. А, макар, че това със тъм -то си обвърх. Нали, аз теоретично мога да си представя нали, един, а, както има протести, да има контрапротести. Нали? Контрафилм. Контрасериал. Контрафилм, да. Рейндир бейбис. Рейндир бейбис. А, а, Между другото, това не го споменахме само в нали, да. нали, Името на сериала, Baby Reindeer е всъщност нали, името, с което тя го нарича. Да. А, тя, тя нарича Да, тя смисъл, И то също има някакво обезпечение това име, нали, защото точно по този начин и така нататък, което няма влизаме сега като детайл. Но да те върна отново към. Ам, към изобщо идеята, че може да направиш такъв сериал нали, смисъл, едно, че е обезвъстяваш човека, който не нали, участва вътре. Нали, неговата гледна точка нали, е твоята интерпретация за неговата гледна точка, където по дефолт просто се съгласих, че така е било обективно, а реално той по никога време не е декорирал, че това е по този начин. То даже аз не съм сигурен, че как, как, как би, Uh, мисъл, без съгласието на този човек не знам как би могло да се стигне до това нещо. Дори да знаеш, че има решение на съда, да кажеш, той съда постанови и каза, че ти всъщност си uh, нали, права тези неща, нали, да утвърди съответно тия доказателства и така нататък. Дори да го имаш това нещо, то отново пропуска на нали, детайла, който може да е човек и съответно съгласието на показване на конкретни части от uh, неговото преживяване в рамките тия, на тези неща. Mm -hmm. Защото в крайна сметка. То това е и нейно съпреживяване. Нали, дори да е било по този начин, то отново не може нали, то да бъде представено, защото в крайна сметка е общо. И ми има две неща, които оправдават и могат да оправдават подобно действие. Първото е изкуството. В крайна сметка, нали, так, по действителен случай, всички знаем, че това е изкуство. Аз правя е изкуство. Това е сериал, в който интерпретирам някаква тема. Никъде не съм казал, че това е тя. Нали, Егенето има ли го някъде в uh, сериала? да мога да. Картата личната е Сълшъл кой е. Security нали? Нали? Няма. В смисъл, откъде знаеш, че е за нея става Догажа се. Нали, може би. Ма кой, не е казано кой е действителният е случай. Не е казано в каква част той случай е действителен. Не в е само случай. Така че, нали, това е изкуство. Аз ще правя каквото си искам. Нали, в крайна сметка, нали, всички знаят, че те не са в момента в реалното време и гледат какво се случва, ами гледат един сериал, който е 8 епизода. Така че нали, това е оправдание. Изкуство винаги е оправдание. Значи, mm. изкуството всичко е възможно. Нали? Това е място, където свободата е пълна. Mm. Второ, нали, освен свободата на изкуството, свободата на словото. сега ние говорим тук за много важни маргинални сексуални ориентации, айде да го наречем, или групи от хора, които са уязвими, имат своите травми, имат своите проблеми, никой не говори за тях. Еми аз поискам да отвия чаршафа и да ви покажа как изглеждат нещата. А да, и то през моето преживяване. Да, аз искам да го видите това нещо и това е свобода на словото. Поставям публично значим въпрос, който никога не е проблематизиран в дълбочина. М -м -м. Аз ви показвам как стоят. Айде от тук нататък, пишете закони да видим какво ще правим с трансджендери. Нали, смисъл, той иска да вземе думата и да каже, че съществува някакъв проблем. Взима го, разбира се, през изкуството и казва, ето виждате ли какви хора има. М -м -м. Това са повечето от нас ми, хора. Що не ги виждате? Какво правим с тях? Mm. Така че това е второто оправдание. Свобода на словото. Аз имам свобода на словото, искам да го поставя това проблем. Това, че някой ще се засегне, изобщо не ме интересува, защото това е нещо, по което ние всички мнозинството, ма, вие, айде, мълчите, нали, а това причинява страдания на упрени хора и те трябва да излезат на свето и някой да каже от тяхно име какви са им проблемите, mm. за да разберете, че те съществуват, а не да мълчим за това нещо, защото някой ще да бъде засегнат. Няма. Аз ще кажа, нали, пък още те mm. ме фърдете в зандана. Нали, героичност. Нали, mm. Тоест, .е. от една страна, сега, успокойте страстите, това е изкуство. От друга страна, дайте нали, да застанем, да дадем, защото тия хора страдат. Mm -hmm. Тоест, имаме успокояване, естетизация и патос, нали, героизъм. Тоест и в двата в случая имаш право. Нали? Тоест може да застанеш за някакво право на това да кажеш какво се е случило. И тук също в това, което казваш, има и, че нали, ползите, които са за обществото, всъщност нали, надвишават. Далек, надвишават нали, индивидуалните съответно, рискове. Или вреди. там потенциални вреди, ако мога да се да, Може бито ми е много интересно, дали можехме да. Мисля, дали този. А, това малко стъпка в страни, разбира се, mm. но дали мога да си представяме, че това да е по същия начин, ако, примерно, човека, за който той говореше, или, примерно, той самия, или, съответно, и двамата дори. Бяха някаква форма на известни публични личности. Пил, представи си а, брат Пит да. и а, как се казваше те с. А... И при Лайде, брат Пит да. и Анджелина Джоли, нали, съответно решават да направят. Мисля, према, брат Пит решава да направи филм за, нали, там, някакви панери, където са имали с Анджелина Джоли, когато са били да. заедно. Да. Нали, съответно го прави без знанието на Анджелина Джоли. За зла беда, трябва да намерят актриса, която да играе Анджелина Джоли, което тегава работа. Нали? А, но, съответно, тогава пък се получава. Mm -hmm малко по-различен казус. Поне аз по начинът, който си го представям, нали, не са... Не е но, един добре човек, го напипваш. Не, проблем. да. Не е човек, който става актьора, т.е. вече си е актьор и Те са също и в публичното пространство. И е малко по-странно. по, по е, да. Но не е толкова по-различно. Всъщност това е една много голяма разлика между американския подход и европейския. Ние в Европа, mm -hmm. да не от нещо по-познато, нали, говорим за лични данни, защита на лични данни, интимните данни и такива данни нали, са лични данни, които могат да разпознаят човека. Mm -hmm. Личните данни се защитават, знаем колко държи Европа на това, регламенти, бла-бла, хиляда документи, които в България почти не се спазват от никой и така нататък, да, да, но нали, Европа държи на личните данни съответно нали, това е част от личната неприкосновеност, е човек трябва да е непрозрачен, т.е. някакви неща трябва да останат само за него. Или в а, такава. А, Uh, степен на знание, каквато той прецени, но личните данни са, виждате, по-скоро неимуществено право и те са нали, някакси отказ, да нали, не го разпространява и спри и така нататък. Не мога да го продам. Не нали, мога да търгувам в някаква степен с личните данни срещу да имам едно имейл, че така безплатно или нали, нещо друго, па вие ми събирайте данни. Нали, има някакви сделки с тях, но личните данни са част от пазара, не са от оборота. Нали, Европа смята, че личните данни трябва да съществуват отвъд всякакви разсъждения за комерциализация. Тоест mm -hmm. аз не мога да продам личните данни, да кажа, да продавам си. Uh, примерно по една търговска марка Стоян Ставро как изглежда ли, на Керека Имаме, има такива uh, емотикони, нали, примерно да речем, който е емотикон, никой да не го ползва, защото там е по... Никола Кереков, е това, нали, и той иска по едно левче. На всеки, който веднъж цъкне нали, Ще му добри идеи. Се, да. Са. <съха> <съх> малко пари да спечели той като големия е хипи. А малко той е хипи. Е, това. хипи. Да, го но така... <съх> <съх> <съх Предстои, нали? Така решихме, ще, ще го пуснем след това. А, но така или иначе, нали? Аз не мога да търгувам с обр... гласа. Не мога да продам гласа в Европа. Не мога да кажа, ето сега, Стоян Ставро, но той един пък глас. Ама ари да някой решил да, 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 го ползва. И аз го продавам. Нали? На минута по 50 стотинки. Не, не, съм толкова скъп, бе. 50 е, стотинки искам на минута, ако някой говори с моя глас, дори да го дипфейква, нали? т.е. да го възпроизвежда по някакъв начин, не просто да ми взема гласа. А, не мога да си продам на какво? А, някакви жестове. Аз правя непрекъснато си бъркам в ухото, нали? когато казвам нали? мръ. Това ми е станало толкова. До... То аз на минуту съм, нали? че просто всеки, който си бръкне в носа, кара ръвеч, нали? ако ме познава. Нали? Тоест .е. или в охото, където и де. Тоест на е някакви жестове. Има такива спортисти, които имат някакви специфични движения, против които имат управен награди. Има всякакви, mm -hmm. такива да кажа, части от моята идентичност, които а, в Европа не могат да се комерциализират. Аз не мога да спечеля пари от тях, съответно. Мога да блокирам опитите на някой друг да спечелят пари от тях по един много специфичен начин, през моите лични данни, да речем право да бъда забравен, право да не се разпространява прена информация за мене, която може да бъде свързана с мене и прочее, но те не са част от пазара. Mm. Механизма е друг. В САЩ обаче имат съвсем различен подход. Американските щати, нани, пак са доста напред в това отношение и те говорят за права на публичност. Така че напред е посока. Напред. Което да. не е задължително да е тази, е, която е в САЩ. Напред е винаги в кавички. Да. В смисъл, това е... А, а, и примерно а, Вана Уайт, имаше аз тук съм си подготвил една тя телевизионна водеща на играта Wheel of Fortune а, печели дело срещу Samsung 92 година, забележи защото Samsung използва това е един от първите прецеденти, които започват да работят именно в тези за права на публичност използва роботизирана фигура която наподобява нейната Външност. Нали. Тоест, тя не нали, смята, че използват нейния образ ага. за целите на някаква реклама. Ага. Нали, Samsung, А съответно нали, това е нещо, от което те печелят и тя си иска да не просто да бъде преустановено на нали, това ползване, а и да бъде заплатено. Ага. Нали, тя има контрол върху комерциалното използване на нейната публична личност. И гледаш, всъщност се да си, си мрази корейци. Ами. Да, има си. И го спечели. После, Майкъл <съща> Джордан, uh, 2014, също има много интересно дело. няма нали, значение кой е ответника, за това, че се използва образа му в реклама без съгласие. Образа му. Нали, това е една от най-важните части от тая публично. тази публично. Тоест, по-бързо, ако използват нали, без съгласие, дори да е дефект, над пак казвам, нали, не може. За комерциална власт, за комерциална цел обаче говорим. Така че някой, авто, някой да примерно Ким Кардашиан uh, е брандирала собственият си образ. Той Тоест, превръща се образ в търговска марка. Това е нали, опит да се мържат различни понятия, защото това нали, какво е сега? Индустриална собственост не е със сигурност, интелектуална. Авторско право ли имам аз върху? Аз ли съм създал образа в някаква степен? Да. Може да нали. е културно наследство. Да, може. Да. В случая на Ким Кардаш. Нали. Да, тя, тя е регистрирала различни продукти на името си. Нали. Всъщност и името си запазва като търговска марка. Тоест, .е. опитва нали, всичките белези, които водят към нейната идентичност, не само тя, нали, много такива знаменитости, както ти каза, се опитват да запазят различни Част от своята идентичност, за да могат да ги комерциализират, да, да се превърнат и в източник на доходи. А, така че, а, освен образа, името, гласа. Лични характеристики, за които ти казах, също подписа, примерно, специфични жестови, на, на стилове за обличане, на стилове на поведение. Значи някои твърдят, че имат право на собственост върху поведение. Ти знаеш, че аз са, така увличам върху а, всякакви интерпретации на притежанието, mm -hmm. модели на собственост, това, което е за мен много важна тема. И всъщност тук имаме такава една преинтерпретация на идентичността през пре собственост. Значи аз притежавам определени белези на собствената си идентичност. Притежавам ги mm -hmm. като актив аз мога да ги пусна нали, да из... на лиценз. Тоест, нали, .е. мога да ги дам на някой да печеля от тях пари. Нали, а, нали, всякакви отличителни белези, особено на знаменитости. Нали. А, това е търговската стоеност, го наричат на личността. Значи, моята личност, забележи, която е изцяло не е има търговска стоеност, нали, когато съм знаменитост особено. Ако не съм знаменитост, моята няма толкова голяма, нали, както се е видно, нали? но, но, има хора, които имат много висока търговска стоеност. Макар, че ако някой е готов да, да, плати за нея, вече има. Да, тази тази няма такива. Че, няма такива. Никой не иска моите физически и лични белези, нали, за съжаление, като публични модели на поведение. Нали, така че нищо уникално няма в това, което правя. Никой не дава пари за тази работа. Mm. Нали, така че а, а, нито пък за начина не ми на не изразяване. И така че аз нямам търговска стоеност. Но ако някой реши да ме вкара в... Нали, ако бях а, знаменитост, тогава това ще е от голямо значение. Нали, специално за комерциализация. Разбира се, то има значение при хора, които не са знаменитост. Но забележи, исках, проучих какво означава да се знаменитост. Защото мен ми става много интересно. Защото така, ако бяха mm. знаменитост... Ма кой е бе, хора. Mm. Ащо да не съм знаменитост, пък. Нали? Или Петко Желязов. Е, той, Петко вече той е. е той, да. смысла, за какво ме различава от него? Там неща, лице. да, да, е да, да влезе в един такъв патологичен такъв а, протест. Защо аз не съм Петко? Нали? Защо той е знаменитост, аз не съм? Нали? И проучих аз, нали? <сък> кой прави Петко знаменитост, а Стоян Ставро е... Нали? нали? Ай, не казвам кое, да. А, и сега има няколко белеза. Първо, значит, обществено разпознаване. Доколко човек е разпознат от широката общественост. Тоест .е. голяма част от обществото го познава. Ако го види, ще каже, а, оне, това е петкове. Така, второ, медийно покритие. Получава значително медийно внимание. Тоест, .е. медиите го следят, грубо казано, и редовно отразяват неговите действия, коментират личния му живот и така нататък. Е, Излизат е, слънчеви от това, знаем да го да разпознават. Да? Да, е, да. да, виждаш, не, но до сега не отговаря нито на общественото <laughs> разпознаване, нито на медийното покритие. По-нататък. Трето. Социално, а, социално влияние. Тоест, .е. влияе върху общественото мнение, тенденциите, които тук ще се позволя да бъде. Лее... Да Може да имам някакво древно влияние, <рък> върху някаква малка част от хората, но все пак, тук трябва обаче да се оточни, че формират модни тенденции и се пръщат видоли, социално влияние. Забележи какво е. И вижте, на четвърто място едва идва професионални успехи и признания. Забележи. Значи, за да си знаменито, четвърто нещо чак е професионални успехи и признания. Тоест това означава да имаш успехи в областта, в която се отличаваш, много награди, да. нали, отличия, медали и прочее, ако си спортист, примерно и про. Нали, ти си признат в своята област. Mm -hmm. Това е на... чак на четвърто място, може и без него, не е нужно. И пето, последно, нали, в тези нали, съвсем условно подредени, е използване на правото на публичност. Тоест той някакси е предприел действие за да защити и контролира, нали? да лицензира използването на, на образа и името в търговски и маркетингов контекст. На Тоест, а, аз съм примерно положил както кръдеща, нали, да направя търговска марка с името си или пък да защита нещо. Някакви. Тоест, показал съм, че не просто имам тези права, а държи mm -hmm. на тях. Това са знаменитостите, забележи. Това е петко. Тук е петко, тук е сама. Нали, така <laughs> че а, нали, тези неща, които обаче вреват при нали, повечето от процесите, които а, възникват в САЖ за тези права на публичност, които са изключително неопитни, наистина, в български контекст, непознати, наистина се разбират само през личните данни, които са много погрешно разбрани и са, изобщо не могат да заменят нали, този търговски контекст. Тези знаменитости, реално са поставени най-големите казуси в Америка. Има много дела по това отношение. Наистина. Там не можеш, има не просто дела, има закони. Разбира се, различните щати, юрисдикциите се различават. примерно едно от големите разлики е дали се наследява. Това е много важен въпрос за САЩ. Нали, мога ли аз да си завещая образа. Нали, това покрай дипфейк технологии, това е все по-актуално. Mm. Нали, мога ли на една... Фун... А, Мерлин Моро, примерно, а, и е признато правото на образ, то се упражнява от една фундация. Или нали, там някаква, някаква организация, а която упражнява е и наслед... Има, 70 години. Примем като авторските да, права и е прочие. Да. Но, но все пак се наследява. Тоест това е едно лично право, или по-скоро това е моята личност, която обаче е осребрена с оглед на целите на комерциализацията, до имуществено право, което е част от наследството ми. Аз съм част от собственото си наследство. Стоян Ставро е това, което ще оставя аз като наследство. Виж каква висока теория, нали? Каква се на да. това, което оставям да. от не, себе аз, си, с да. себе си. Тоест, нали, да. Аз няма да мога, ама, защото нали, толкова мъчих се, това успяхме. За съжаление, <laughs> нищо не оставях на дъщеря си. Но, но за но... това ще оставим петко. Петко нали, ще, на, ще оставим, да. да. Е, и, ето ние, ние, медиите коментираме, имаме uh -huh. покритие петко има в нашето предаване, така че от, нали, той ще остави наследство. Но, но това е нещо, предъвно, което е много важно в юридически план. Тоест, наистина, стран на технологиите, които ще могат да ми крадат, т.е. моите двойници реално, uh -huh. всякакви дигитални двойници, които имам, във всяко едно отношение е как се се отнасят към мене след смъртта ми. Тоест, моите наследници моля да казват, я го спрете, той е тук стоян, става, правите някакъв Voxnih или 4.01, нали, примерно 2705 година. А, и искате нали, да възрадат, нали, както ние говорим за, за, диалозите на Платон. Ама, но не има давност. да, и, и, разбираш ли в това, да, но има давност, но забележи, дори в авторското право има някои неща, които нямат давност. Примерно не мога да цитирам Кант или Платон, без да посоча, че той е бил автора <сък> Това пак е някакво нарушение, разбира се. <сък> Тоест, има някакво, е комплексно е правото, както и правото на, на публичност. То не е едно. Те са много неща. И някои от тях се погасяват, други не се... Тоест има някои неща, които изглеждат като вечни, нали, като признание. Докато го спомним, разбира се, докато има памет. Тоест, в този контекст, ако а, приму, използваме след 100 години, както съм сигурен, че ще правим, образа на Петко, трябва да се за да. Не конкретно образа, без той да казва а, нещо от нещата, които е казвал, нали, които са го идентифицирали като толкова нали, вълдушевен а, и бърз да. нали, образ в нашата. Национално самосъзнание, но а, нали, може да си представим, че след 100 години фащаме просто перфектния образ на Петко, който отива и почва да продава примерно Айран. Нали, съответното е Петко, никой не е продавал Айран и съответното вече е да. изтекла давността. Нали. То, окей, повече от 100 години, защото живот и здрав човек ще живее още повече от 30 години, но кажем, се след 500 години ще продава Айран. Може я да продава Ариан. А, Да... Ами сега зависи, ако е някакъв готин на Ариан, що не. А, тоест, а, тук вече влизаме в европейския подход. Нали, тук и в Европа го има. А, нали, така, доброто име на човека нали, то може да се запази по някакъв начин и от неговите наследници. А в България трудно ще мога да те назова такъв директен инструмент за, за това нещо, защото обикновено, нали, както при нас действа mm. друг принцип, нали, за мъртвите или добро или нищо, mm. нали, което не знам колко се спазва, но то е нещо същото като това, което търсиш ти като инструмент. Той то е само нали, да продава. Добро, реально. да, добро е, хубаво, да, може, да, но лошо не. Нали, mm -hmm. сега, въпросът е, разбира се, до каква степен свободата на словото и тук става сложно вече. позволява някаква критика. Ми да, па, аз мак мога да искам Ботев да го покажа, да го интерпретирам в изкуство не е направен филм Baby Ендиер mm -hmm. с участието на Христо Ботев. Нали, Мисля ми пък да ви да различа различна гледна точка. Нали, аз това прави изкуство, то е критическо. То не е просто тук дайте да дадем, нали, защото mm -hmm. ние сме най-добрите на целия свят, българите да живеем мора. Нали, ами всъщност има си някакви. Христо Ботев е страдал от нещо, което го прави нали, нормален човек с Даже доста странен печага. Тоест, може да се окаже, че аз искам да пресъздам някакъв друг, но може и да не мога. Би се мога ли да, да кръсте да кръсте детето си, което е момиче Христо Ботев? ?illions. Нали, в смисъл, нали, това може би прави някаква подигравка, която puisque, не е допустима. Като първо име. Да, Христо тиренци може има ли някакви граници, в които нали, той човек, макар е да е починал при много време и той е икона, нали, някакси, национална ценност, каква, до каква степен това е обществено приемливо при имената. Има специална разпоредба и се казва, че едно име може да е обществено неприемливо и няма да бъде дадено, ако на е, други причини, примерно, което поставя детето в позиция, в която нали, <същ> то няма да е равнопоставено. Нали, ако ти се казваш Христо Треба, така че аз познавам, имам колега, който от университет, даже той е доста известен адвокат, Христо Ботев се казва. Нали, той на практика Няко. използва името на Христо Ботев. някой нали, ще каже, ама той се облагодетелства, нали, кой ти е адвоката Христо Ботев. Мили. И аз трябва да влеза в зала, нали, да се съпротивлявам срещу него, трябва да съм Василевски. <същ> и нямам шанс. <laughs> как се сборя аз с Христо Бот, ако не съм Василевски? А, така че той има предимство, нали? това е нечестно. Да, между другото, конкурентните права също са свързани с защита на това. Но така ли, че в Европа има през защитата на паметта на човека и неговата чест и достоинство и прочее, нали? които някакси се не умират доброто. Даже бих казал, че достоинството умира с човека, но доброто име не. Нали? Доброто име е нещо, което продължава и ние може да го защитаваме, пак казвам, доста трудно ще е в България, ако няма конкретна уредба. Някой просто клевети лош, починал човек и не е знаменито. Но тези права на публичност в САЩ работят само в комерциален контекст. Uh -huh. Ако някой печели, използва образът и в реклама, uh -huh. и той може да използва, така се каже, един вид, ти го одобряваш. Майкъл Джордан, купи тези маратонки. Uh -huh. Купете си ги и вие. Край! Това вече е комерциален контекст трябва да платиш mm. на, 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 Майкъл Джордан за това, че, което казваш току-що. Но сега ние го казваме като пример. Нали, това не означава, че Майкъл Джордан ще слуша Vox Nihil или слушайте го и вие. нали, да. смисъл и ние не е печеним пари, така че слава Богу, че ще да uh, начуй, нали, МД няма да бъде намесен в съдебни дела с рацио. Айде сега отново да го вържем обратно към основната ни тема нали за Baby Rinder, защото ние, ние се впуснахме в това да. нещо по линия на знаменитости. Знаменитости и проче. и, и съответно тук. Ако трябва го върнем към по-простия казус, в крайна сметка нали, този, както ти каза, пичага, нали, този странен пичага, нали, той използва ам, образи, които са вдъхновени вследствие на действия, които са направени mm -hmm. между него и нея, нали, някакво взаимодействие. И след това той това го комерциализира, това бива продавано. Да. Той е взел някакви там... Ам, Роялти и така нататък от Netflix и така нататък. Ама какво е това нещо, което е помежду им? Мисля, то не е, не е образа, защото тя може и да не изглежда, така жената. Смисъл, то не е а, някакво одобрение на нещо, на някакъв продукт и така нататък. То е някакво доста комплексно взаимодействие, което да, е уникално помежду им, в което това не знам какъв е другия пример, който може да си представим, като да го проверя. Това се едно да, да пройдеш те да, да знам, в смисъл, представи си. Uh, караш се по някакъв много специфичен начин с uh, жена си, съответно след това да фанши да го uh, продадеш като книга или нещо от този порядък. Мисля, то е да, без него работа. Да. Или без него съгласие, от може и То Това ще е много по-директно, докато там е малко по, -по загаднато. Нали? Мисля, едно е просто да фанши и да цитираш, да кажем, смс, така сте си писали, да кажеш, ето ги смс, вижте колко е странно и интересно, купете си книгата ми. Нали? Друго е mm -hmm. да фанши и да кажеш, ми ние всъщност тук имаше някакво много тегло взаимодействие Някакви много различни ситуации, които се случиха. но имаше и други хора, които бяха намесени, ето вижте, вижте моите поведение и така нататък. Тоест, какво е нещо, което се лицензира Еми, в този случай. имаме пистоларния жар, когато си се разменяли писма, но там е по-лесно. Кое какво е писмо е писано, <coughs> това е по-лесно. Всеки може да си публикува собствените писма, но все пак те адресират някакъв разговор. Тоест .е. в yeah. тези писма присъства и другия. Нали. Този, към който се разкрива някакви неща и за този, за който се пише нали, писмо. <coughs> така че там имаме, има страшно много писма и дневни. Публикувани, така че даже дневниците е много специфичен жар, а литература. Но а, а проблема, може би, върху нали, който в ти екцентрична, е именно споделеността на този mm -hmm. живот. Ай, така го а, тоест, те, те са го живели заедно. Нали, то, тоест без нея той нямаше как да разкаже нищо. Без mm -hmm. него тя нямаше как изобщо да участва в нещо. Така че нали, те споделят а, този живот. Сега въпрос е, и с това, което се е случило. Сега въпросът е доколко факта, че те го споделят ограничава другия във възможността му да го интерпретира самостоятелно. Hmm. Тоест, аз имах някаква връзка с някой, искам сега да разкажа за нея и ще направя автобиография и там ще кажа, бе, жена беше ужасно право. Или пък беше перфектно, не знам си какво. Нали, аз се интерпретирам. Нали, това съм мое. Нали, когато е, обаче, виж, когато имаш авторство, а, ти заявяваш, че това е твоя интерпретация. Когато правиш филм, ти имаш много по-голяма претенция за обективност. даже не когато е многозначно, някак си ти излизаш от тая роля на автор. Не кажеш, аз ще ви разкажа. Първо, целият филм не е от аз позиция. Не го виждаш през неговия поглед, не чуваш неговите разсъждения, а го гледаш отстрани, което е различно. Някакси си има много повече информация в някакъв смисъл. Просто имаш и жестове, и съответно начин, по който е кадрирано, и просто много повече. Да, и го гледаш от различна лизна. гледна точка. Нали, не е авторски, нали, не е интерпретация на единия от двамата. Нали, mm. То е, е филм, не е интерпретация на единия. Той не се държи mm. така. А, така че ти имаш право да интерпретираш. Със сигурност си имаш право да интерпретираш. Нали, Въпросът е каква степен можеш да изкараш, примерно, какъв точно секс сте правили. Mm. Нали, смисъл, до каква степен да изкараш интимни факти от вашия общ живот. Нали? И тук вече е въпрос на конкретна преценка. Не нали, може да дадеш решение. Кога? Как да кажа, свободата на словото и свободата на изкуството и свободата на изразяването и всякакви други публични интереси, да речем, оправдават разкриване на някакви интимни факти. Ако, примерно, това е важно за да защита правата на някакви хора от насилие, домашно, и може би пък ще го пуснат. Нали, така. Ако обаче това е просто някаква приумица и тя създава много повече вреди, тук е малко точно hmm. като крайната необходимост. Дали онова, което ще донесе като полза. Това разкритие е по-голямо от вредата, която ще нанесе. Нали, mm -hmm. като това не е толкова еднозначно, обаче, защото на различни места може да се проявява и ползата и вредата. Тоест, доква степен не само публичното, но и частното се противопоставя на другото частно и може би публично. А, така че в този смисъл въпрос на конкретна преценка, каква част от този интимен живот трябва да бъде разкрита и може да бъде разкрита. Ама то в този случай, как изобщо мога да говорим за, за публични ползи, в смисъл не е този човек, който прави това съдържание, човек, който ще прецени, че може да има публични ползи. В смисъл, когато говорим за публични ползи, не е ли нещо, което от порядка на деца вика съдя да го прецени, някой, който работи в публичния интерес, така че да каже, ето, заради това трябва да се разкрият тези неща. Или, примерно, все така, засекретена информация. Нали, това е в, нали, в публично благо и така нататък. Не мога аз да хвана да кажа, защото прецених, че е в публично благо. Нали, аз трябва да търпя наказание. То нали, точно така. Без в крайна значение. сметка, нали знаеш, както е да. в, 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 в при Кавка, в крайна сметка съдъши реши. Да, забележете на мигването ми. Тоест съдията е този, който ще реши накрая в крайна сметка. Наистина е така. Нали, Той спор, който ни е ни те ще го решат. Нито М -м. ние ще го решим, ние най-малко, нито петко, колкото е голямо да, Той може ще ли? го реши на да, е голям да. печаг. Но така или иначе, а, нали, наистина съдята ще го реши, прав си? Нали, в един момент това нещо ще стане съдебен спор и решението, което ще бъде нали, конкретно със сила на присъда нещо между те две спорещи страни, ще бъде произнесено от съдия. Няма друг вариант. Той закон не може да го реши това. М -м. Ти не може да го реши, те не могат да го решат, никой не може да го реши. Като възникне дело, както ти казах, нали, тук има прецедент, ели кой си, ели кой, е а -а -а. кой е, Майкъл Джордан не знам си коя, нали, някой спори в съда и съда го преценява. Това, то е фронези, за който говорихме за Аристотел, и тази съобразителност, така mm -hmm. практическа, която съдят трябва да прояви, е онова, което ще специализира, така да се каже, крайния акт. И ще каже, бе, кога, нали, точно, нали, излизаме или влизаме в онова, което е допустимо и не е допустимо при разкриване. Mm -hmm. Но във всички случаи, когато има комерциализация, т.е. това не се прави за някаква друга дейност, в САЩ веднага ще влезете права на публичност, ще чакай малко, нали, mm -hmm. ти печелиш на на, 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 гърба на някой друг. Не може това нещо да е случи без него съгласие или без да му пращам да плащаш роялтис, някакво mm. обещетение, т.е. Да, не даже обещетение в случая, а пари, част от А те са жители в крайна сметка на UK. А те не са в Штатите. Да. По-трудно -по -по ще стане. И това нещо също е правилно след като те са след Брекзит. Да. Това ще е много интересно. Ако, Но... ако се стигне до... То може да се стигне до... Да това е начин. Това, е това е единствения начин да се. да се реши, да? И там ще има някакво решение на базата на тези неща, за които си говорихме. Въпросът е кой ще наделее. Наделе. Нали, Кой ще наделее правото на, интим, на интимност, нали, това да не се разкриват някакви да. неща, които не компрометират и на нас стопрени вреди в живота на човека, нали, а, който не е съгласен с разкриването на тази информация, или пък нали, възможността на публичния а, свят, на нали, живот да коментира някакви много ва, защото Ние не направихме психоаналитичен психо и психологически проч на този филм. Той, той си. Uh, След на психоаналитичен вин Да, ние направихме по-скоро философски, някакъв, да. uh, нали, критически, докато нали, психологическата интерпретация, ми тя си плаче. Нали, е, там може да видиш патология до патология, да речем, нали, поставена mm. по някакъв начин. А, нали, това може да се направи сигурно цял курс по психология на личността, нали, патопсихология нали, на сексуалните, нали, някакви отклонения. Ако На мен е едно от кури. нещата, което нали, ако трябва да нали, отиваме към, да. към финал, едно от нещата, което горе в момента в който го изгледах, първото нещо, което си помислих, е. Нали, нали, след като минах това е ужасно. Защото, е, първата ми реакция беше наистина това, според мен, е абсурдно да същество. Няма нали, беше хора. Не е пред като, като продукт, не, не имам пред като а, ситуация, като защото продукт. аз мога да си представя, че такива неща постоянно се случват и са много по-широко да. с коренно гледна точка на ужасите, които мога да си причиняваме. Така че даже най-вероятно има много по-лоши от да. тези. Но а, да има такъв продукт, който в крайна сметка да, да го обрисува това нещо с тази заявка и така нататък, беше ужасно. И второто беше, 100% съм сигурен, че сега ще има серия такива. Мисля, този mm -hmm. деца вика вратата вече Но като, като, като открехната, вече тя е достатъчно отворена, за да има и много повече такива, което значи, че това в някакъв смисъл е прецедент, че очевидно такъв тип а, а, наратив е интересен, очевидно, не е тук могат да намерят една на брой хора, които са ми се случили някакви ужасни неща, които да си играят в собствения филм. Даже може да не идва от следствие на тях на воля да го направят, а някой може да отиде проактивно да търси такива хора и каже, але ходи бе, играй си в този филм, ще го направим супер яко. Yeah. Ще го продадем на Netflix много пари. 100%. Мисля, аз нямам никакво съмнение, че това в момента да се случва. Yeah. Ми то в някаква степен, вижте, ако се отделим от, отделим от, тем, от конкретната тема, случая сексуална патология и така нататък, насилие Може, има и прочее. Рендеристика. <laughs> Да, го има. В смисъл, те челенджи, които се правят предизвикателства, или пък хора, които заснемат живота си, нали, Знаеш, имат много такива арт изпълнения, които нали, в реално време mm. произвеждат някакви продукти. Нали? Само, че не бяха интересни. Нали, mm. Кой гледа, нали? някой живее 24 часа и се снима голям прас. Нали, в смисъл, мен не трябва да е паднал тук за 5 секунди, да се е прибил, да се похира малко и следващия. 24 часа няма голям. Нали? Тоест, нали, някакси не е било привлекателно. А, но, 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 много хора са опитвали да играят живота си, нали, да го изградят наистина в реално време, нали, да го пуснат. Сега, тук да се снимам не? и аз съм инфлуенсър вече. Не какво правят инфлюен? Mm -hmm. Те продават точно това, собствения си живот, нали? собствените си а, странности, които обаче изглеждат а, добре. Нали? Примерно искам да ги гледам тези две сестри близначки. Как се излагат? Просто на mm -hmm. кефи. Нали, смисъл mm. и той така. но нали, той го е направил като 9, 8 сериала. Все пак даже по доста е си е спестил. Докато те хора го правят всеки ден да снимат някаква глупост. Нали, нали, има хора, които с децата си участват в подкаст, нали, за да им играят някакви игри и проче, имат по 500 хиляди гледане. Нали, в смисъл, какво е това? ти е, същия жанр. Нали, mm. който те играят себе си. Нали, реално. и като излезат, не знаят какво да играят. Или продължават да играят. Така че този жанр, би казал, че е нещо твърде различно. Просто е скандал на темата. Mm -hmm. И е направен добре смисъл направена така, че да провокира. Тоест има го. Та, та, просто е направен по-интелигентно. Нали, не е направен правосигнално. Нали, ето вижте тук тази близалка, чакай да я смуча. Ами я е направен, нали, вижте тази кутия с бомбони, като отвориш отдолу има още ни бомбони, още ни бомбони. Тоест има някаква по-голяма дълбочина на това, което е направено. Е, тук според мен все пак има някаква малка разлика. Защото, нали, да кажем, И ми, в, а, нали, е познати, които приемам се занимават с а, модерация в TikTok. И да. това, което ти казваш, нали, прием, аз си снимам живота, правя неща, нали, приемам в TikTok постоянно има хора, които правят неща, които не трябва да ги правят. Приемам, взимат наркотици или показват оръжие Нали, или приема нещо, което модерират не... го. Най-съответно да, ролята да. им е да ги модерират тия неща, така че да не се показва, защото не нали, може би не е супер да се показват на тинейджери, как някой шмърка кокаин, е. нали, най-вероятно няма да е супер. Но, но помните ми е, че дори това, като се показва, е, нали, смисъл, то, не, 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 то, то е някакъв, някакъв отрязък от някакъв прозорец към реалността в момента, защото той е фаш телефона и го прави. Докато това нещо, което а, а, там а, тук правят. Тук е не само, че е питнато, но според мен все пак тази структура, която от този наратив, дори да е псевдонаратив, нали, мисля, да е някакви откъслични неща събрани в някакъв общ наратив, mm -hmm. а, тук изисква някакво куриране, именно от него като режисьор и съответно а, имаш основата, което е това, което се е случило, което просто не е записано тогава с телефона в TikTok или там в някаква сторитана. И след това то вече е преекспонирано по някакъв начин. Не го казвам в смисъл на това, че е, абсолютно не се е случило по този начин, но е променено по някакъв начин, така че да а, се изгради този филм. И това е по-различно, според мен, отколкото просто инфлуенсерите. Тук по-скоро можеш да си представиш, че а, това е някакъв продукт, където приоритет, инфлуенсерите, на база на неща, които те са правили, приоритет, са записвали някакви видеа, които са им популярните видео, след да направят филм, който да е на база на. Тези Мя неща, е които е е Де, то да не е продукт, може не но идеята ми е, че то е по-скоро оригиналното съдържание е отделено с една стъпка. Да. Да, да, така е при тях, според мен инфлуенсърите, нали, реално при тях е много важно да са кратките. Не могат да направят сериал. Могат да правят поредици от кратки видеа, но нали, такива епизоди големи, нямат никакъв шанс, нали, според мен, да залагат на подобно нещо. Но, макар че има и много големи видеа, които правят. Но, но според мен, тук аз пак настоявам, че по-скоро темата е важна. Тя наистина е модерирана. Това няма да се случи в Тикток. Може, това е на ръба! но за да се. Защото тук има много голяма сложност. Няма някаква, как да кажа, като маркиз Досад, примерно, някаква жена, която, айде да не казвам какво mm -hmm. прави с двама 15 мъже. Нали, в смисъл, това не е някаква порнографска стена, mm -hmm. макар че и при маркиз Дюсад има тази сложност. Нали, нали, те... yeah. Диалозите на Платон, нали, да ги видиш, нали, как изглеждат на литература на злото, както казва Батай. Нали, в смисъл, ти отваряш не просто котията на Пандора, ти копаеш вътре за второто и дъно. Нали, в смисъл, на практика се фащаш теми, които е забранено да се говори. Нали, ние ще имаме такива в нашата поредица право и литература, теми, как Флобер, примерно, е бил осъждан за а, Мадам Бовери. Нали, смисъл, какво е се искало от литература? Тя трябва да утвърди определени ценности, от неща, които ние трябва да спазваме, а не да показва злото в неговия естетизиран вид. Защото това, което правим в този филм, е наистина да изкараме едно много, както през цялото време го наричаме, щупено, но това е зло нищо, зло, злото това е щупеното в нас. Ни, реално това зло ние го изваждаме и го естетизираме. не сега, това е нещо важно, за което трябва да говорим. <съкълзваме> на, виж какво се случва, трябва да го разберем, а не можем да го разберем и това нещо ни глозга. Ни. Ние продължаваме да се опитаме да разберем злото. Кое зло, е, е злото? Кое е злото? и ние не можем да го разберем. Това mm. е зло, защото някак се провокира един много сериозен философски. Ни, а не на, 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 това, което виждаме при едно бързо видео в TikTok. Ни, там нямаме време за това и защо не е целта тази работа. Докато тук той хваща това нещо, това ли Uh, пресъздава го нали, Хем с идеята за автентичност и реалност нали, така. Ето, и Хем е предизвикал, ай сега вижте какво се случва, да? ай може no, no. да разберете какво се случва. Uh, и, и, и това винаги е било, нали, друг път сме го говорили това наистина, че литературата превръща злодеите в свои герои много mm. често. Нали, смисъл, те са интересни и те са интересни, когато са сложни, когато не мога да ги разбереш. И той е такъв. Кой е злодея тук? Кой е антагониста, протагониста? Той това си играе. Така че злото тук е естетизирано и нали, ако бяхме с 200-300 години по-назад, нали, можеше и да го усъдят със сигурност. за това какво прави? Що си играе с моралните чувства на, на, зрителите? Какво иска да им каже? Че това е нормално? Как така? Трябва да го усъди. Най-накрая трябва да го убият и двамата да ги, да ги изнасилят, ако трябва. И те нататък. Нещо да се случи с тези хора, да е ясно на всички какъв е крайният извод. Значи за момента сме много щастливи, че не сме 200 години да. назад. Нали само да, така че, така че за мен е това е успеха на този филм. Не толкова в жанра, защото жанра го имаме и подхода го имаме, макар и в по-различни формати, колкото, нали, че съчетава този искр... Иначе голям вайп, нали който е свързан с жанра, нали, това, тая реалност, реалити шоу, само че е естетизирано и в основата му е сложено злото. Нали, злото като нали, в най-табуираната част на сексуалните патологии. Нещо, за което не се говори Публично бих казал, по този начин. То се говори. Има, и това са също, според мен, доста, доста полярни. Аз, когато си купувах на Маркиз Дюсад, една от книгите му последните, дня. скоро е намерих в една книжарница. Знаеш, когато ми каза, тази, която продаваше книжарница, те изобщо ме каза, Това е най-хубавата книга, която. Значи, аз мога да ти кажа. Да, нали? Това е най-хубавата. Маркиз Дюсад. Не знам дали си чел Маркиз Дюсад. Но аз не бих казал, че това е най-хубавата книга, която не И това е човек, който нали, не вярвам да е завършил философия на нали. никого. Смисъл, изглеждаше просто като... Нали, не, това е послед, поредният чиклит, нали, всъщност. Нали, ако си млада жена, имаш интерес от това за как се развива кариера и сексуална жена. Ма прочети и тази книга. Смисъл, а това е съвсем различно нещо. Разбираш ли, Маркиз Дюсад е брутален. Аз лично не мога да го изправя. Нали, аз чета, чета, спирам да. малко, отивам да се възмута и след това продължавам. Нали, защото не мога мога до края да го проща. Това е брутално. Нали? И аз знам, нали, че Пове има някакъв че смисъл. Нали, при, може би в началото на лятото пак, нали? тогава е, става въпрос е, е. за това нещо. Да, защото е препрочитах, имаш нещо, за което трябваше да, го, да го поле. И това е случка от тогава. Аз съм препор... това е, е една от тези те, книги, където те, те, съм чел на 20. Има. Те са много книги, да, на марки да. Но, да. но, но въпросът е, че а, наистина прено за южени. Тя прави страшна работа. Да. Това как майка си... Нали... Къде, айде не говоря за... Но това са и... Човек, такива извръщения. Да. Рендирът ти е направил детска литература да, за 3-4 годишни. Смисъл, да. и това нещо да ти го рекламира човек, да, който да. не влиза в дълбочина, но просто така много е готина. Е Най-хубавата книга в нашата книжа, Се да. Нали, аз съм дошъл да я взема, защото знам какво ще взема, и нали, знам колко е противна тази книга. Ти, виждаш, аз имам огромни просопротиви, да, на да да. да да съм Не мога да уча, не мога да трябва. И някой от ми каже, че това е много висша литература. Аз ми е проблем. Да? Сега Николай ще дойде някой път, ще говорим с него. Той ще каже, и, и аз знам защо е добра литература. Тоест, да. .е. какво прави тя. Да. Нали? И си казваш, че не е красива литература. Не е хубава. Да, да, mm -hmm. но, а, а, но, така или иначе, а, а, това е литература и тя се води нали, една от най-провокативните. Mm -hmm. не, не се чете, не е като, не е в а, там, къде беше този сериал, в Netflix. Mm -hmm. нали, не е публично достъпна. Mm -hmm. и, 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 самото и разбиране предполага много по, как да кажа, предварителни разговори повече и по-дълбоко, за да разбереш какво. Иначе ти мога да като че, чиста порнография. Ама от най-дълнопробната. А не може тогава да си представиш, че тогава и Baby Reindeer е именно това нещо. В смисъл... Порнография? Ами, не, в смисъл <laughs> да, да е нещо, което а, да из... Мисъл, в момента, в който се абстрахираме просто от проблематиката, свързана с нали, права, неща и проче, просто да го анализираме именно като нещо, което, въпреки, че е отвратително, има стоеност в опознаването съответно на тази динамика, която е на тия хора. Еми да, това претендира според мен. Това е една от претенциите на филма. Е, това е, нали, mm -hmm. свободата на словото. Ето, вижте тези неща, да видите какви са. Не трябва ги знаете. Трябва да ги разсъждаме. Да обсъждаме mm -hmm. тази работа. Обаче, ти виж как отиде на мета разговор. Казах, малбаниките ара, да вим им правиш ти. Mm. Нали, Смисъл, ти зададе друг въпрос и промени целият разговор mm -hmm. нали, на практика. Нали, изобщо не се интересуваме от патологията. Нали, това е патология или не е патология? Изобщо този да е разговор не говорим. Какво правиш ти като жар? Mm -hmm. Поставяш ти въпрос. Тоест, той, той ефект, той, той, е, той не го постига. Да. Така че нали, той постига с, друг ефект. Поне и с нас, но, да. но, но, но това не значи, че е преобладаващо. Интереса, в крайна сметка на всеки може да е различен в този сериал. Смисъл, интерес може да е по-скоро нишов. Yeah. Ще така, и за това е по-добрият вариант, отколкото да пуснеш един челлендж нали, в TikTok. Тоест наистина mm. е много по-високо ниво. Затова казах, че е по дълбоко нали? mm. Дали е толкова дълбоко, mm. колкото маркиз до Това са два различни yeah. жанра в различни епохи. Нали, м... Смисъл, е който да. И плюс това сад е рискувал много. Нали? Той е влизал в затвор mm. и те нататък, защото нали, тогава, когато го е правил, това наистина е било же. докато той е печели. Това е много голяма разлика. Нали, Маркиз Дюсат, нали, колко пари е взел от роялтис uh, от Netflix? Не, mm -hmm. смисъл. Но пък си има цяла дума за него си, така че. Да, чест. На едната чест, пак uh, голия хипи. Искам по някое време да има любизъм. Нали, <сълзи> с с този садизъм. <сълзи> Добре, с тези е глупости викам да, да, да маркираме края на този високоинтелектуален, на този много, разгъл. много дълбок разговор, както винаги. Um... Безстранна работа са тия разговори в интересни за, за такива творби, в смисъл и за сериали, за филми, за, за книги. На мен е много интересно да ги водим. Не съм сигурен, а, там може би нашите зрители трябва да кажат, нали? дали начинът по който ги водим е, е а, продуктивен. Ех, от не съм ти казал продуктивен. А, нали, дали, дали, е нещо, което, което, на вас ви харесва или съответно е нещо, което мисля, че може да подобриме по някакъв начин. Ние очевидно минаваме през нещата, които на нас ни падат впечатление. Но ние просто толкова можем. Не знам дали е. ще можем да го подобрим, ли <съща> Както да давай. А, аз съм позитивист, в <съща> крайна да сметка. така че, а, задължително дайте ни обратна връзка за днескашния епизод. А, кажете съответно и вие какво мислите специално за а, Baby Reindeer. Uh, за мен продължава да е бе безкрайно притеснителен сериал, въпреки че го изгледахме горе-долу за, не знам, може би за, ако не за една вечер, може би за, за просто два поредни дни. Uh, така че дайте ни обратна връзка, също ако мислите, че има и други такива теми, които биха били интересни, други сериали, които имат някаква такава, uh, където може да препознаваме някакъв специфичен интерес между мен и Стоян, дайте ги насам, даже да не сме ги гледали, може да ги изгледаме. А, тези идеи може да ни ги пуснете в нашата Facebook страница или Instagram а Може да ги пуснете в мейла ни info.raciobg или в нашия Discord сервер. Също така, ако решите да ни подкрепите, можете да го направите на racio.bg на черта, support. Благодаря, че бяхте с нас и до следващия път.